хора са като себе днес ще играме мапа Lucky Block Race. Тук го сме и ще го игра за първи път. Така може. Ама бурки. Тук е спампой. Така, да започваме. Виж така. Добре. И сега започваме с плей първи. И така. Първо мисля. Нещо да направи. Чит. Първо изпадна много лошо нощта. Така, нека да избягаме и да запушваме от тук. Ова, пак си нямате ширен годинка. Така, разсъзнавах, че това ще бъдат Lucky блокове. Там, като да убива, не мога ли да убива се друг? Значи с стрелата, първо път с стрелата, нищо не стана да бъде следващото. Това са Lucky блокове. Не знам какво стана като. Броня. Добре. Броня. Даймонд. Не знам защо не Даймонд. Още ми се спални. Нищо. Батката. Нещо ми се спални. Това е Lucky блок. Добре, далеки, невероятно смет за сега. Добре. И следващото, което ми се падне е... Нищо не ми се падне. Това късмета. Там да изчупиме този и... Нещото, което ми се пада е пак нищо, много нищо и много нищо. Нищо готино ми се пада. Това следващия блок и той нищо не дава. Това следващия блок. Не. Даймонд броня. Невероятно Даймонд броня. Късмет. Не. Иде. Така. Точно сме с късмета. Нищо. Да видим следващото. Нищо. Опа, нищо, ама нещо. Добре, това ще го бия, с стрелата ще го бия и се надяваме да ни дадем меча, ако ни спана патници такива да ги убиеме. Така, дай това в лета и така. Той ни спална само това. Да видим следващия Lucky блок и той ни спална нищо интересно. Нищо. Нямам се нещо да спалват по-хубави неща, примерно като мечове. Дърт. Може да е полезно до някъде. Така. Пак ли ти, бе? Пак ли, бе? Беше, не дей. Така, вече умирам от глад. Мисля, по-добре ми спалне храна. Така, и спалнат ми даде нищо. Добре. Така. И това ми даде още един Даймонд. Отличен късмет. Така. Това ми даде нищо. Лък. Отличен късмет. Имаме ясно дела за него. И злато. Какъв късмет, дами и господа. Дами и господа, какъв късмет. Си имаме следващия късмет. Той ни води
Нищо интересно. Следващия късмет и той ще ни доведе до нещо. Не. Следващия. Не. Много няма късмет. Не. Не. Добре. Това вече е нереален късмет. Ще нереален късмет е това. Имаме такова. Yes, бе. Бейби. Така ме гласуваме. Това не ми потрябва за нещо. Блоки. Следващото ми спалва нищо. Много. Още един, но този път енчант. Но 2.4. Yes. О, какво ми спална тук що? Ще бъда малко доволен, ако ми спална стрели. Не, фак. Не. Бягай. Сега го използвам енчантик тейбъла. Не, фак. Ще изгубя нещата. Бягай бързо. Заплащи го с Лъки блок. Мри, куча, куча, мри. Добре. Идеално. Видим следващия лъки блок и той ни спалва. Отново нищо. Този лъки блок. Не. Лъки, не. Лъки, не. Ох, стига е къвто късмет. Спайдър. Но и то не е от какъв е спайдър, а е чата спайдър. Мри, чатът. Enchanting Spider чу е това. Я се го бие с лука. Той излезе навънка. Но е така, бе. Чатик. О, добре. Ох! Какво става, бе? Истия лъки блокове. Какво става, бе? Къде ви отиде късмета? Къде ви са покемон картите? Там, бъде пада. По-скоро ти трябва да дори земята. Куче, мри. Аз се знам, ще дали го удрам. Не. Не! На хустове, така ще ви спална. Не! Излизай! Бягай! Не, това не е никакъв късмет. Така, заклещете се! Заклещете се! Добре, трябва да се върна бързо в арената. Това и да си ги взема някои неща. Те повечето неща са и там. Вземай си ги и бягаме. Костяно. Мисля да си ги сложа по-добре. Давай, чупи по-бързо. Взете, но трябва да използвам за малко хак. Ми този лъки блок рейс като цяло е много готин. Но много малко странен са му лъки блоковете. Ти ли бе? Също умрете, бе. Чувам брете, бе. Ти. А където е спайдър било, пък се качил по гопакни. Така. Съжалявам за хака, който използвахме, просто трябваше. Пак. Просто трябваше да го направя. Съжалявам, да има същия лъки блок. Лъки блок, не. Лъкич. Кара да спълни ми храна. Трябва ми манджа. Не, трябваше ми манджа. Добре, дърт отново. Това е още 9 лъки блока и отивам сигурно на друга. Не. Това спава ли изобщо някакви неща? Ох. Прасио, мри. В името на отца и сина, мри. Точно ме убие. Искам, трябва ми стрели. Трябваше да си взема от така стрелям хака. Мри, така. Отново ми даде едно такова. Бачи ти случай. Лъки блока, не. Добре, спаваме най-накрая хубаво нещо. Така мисля, че това май беше то Lucky Block Map. Не знам, но мисля, че не е толкова скучен. Интересен си, но не по-хубави и интересни. Принцип, той трябваше да сложи тук ръчка, защото после няма как да си измъкнеш. Затова така се чупат. Просто е така да правите.
Малко тъпо. Искам да видя само какви са мапове. Те са лъките. Лъки блока. Са ни същи. И после няма време. Ако ще бъде разрешено. Какво се прави? Надявам се, че... Добре. Надявам се, че това мап ви е харесал. Искате, ще свалим други мапове и ще го играем. Но цяло още не знаме къде се намира бойната арена. Ще ми изписвам за там. Да отидем на там време. Там да тук излизаме вече. Странно. Така, това мапа, ако ви е харесал, да палец нагоре, бърчат с мен и ще се видим следващия миг. Чао!